गुरुभ्यो नमः इष्टदेवताभ्यो नमः कुलदेवताभ्यो नमः ग्रामदेवताभ्यो नमः वसुदेवताभ्यो नमः शचिपुरन्दराभ्यो नमः उमामेश्वराभ्यो नमः सर्वेभ्यो देवेभ्यो नमो नमः सर्वेभ्यो ब्राह्मणेभ्यो नमो नमः तत्कर्म प्रधान देवताभ्यो नमः। Нирмала, с това молитвата приключи. Сега лелята на детето да дойде и да му прошепне името в ухото. Лелята на детето? Како? Това е невъзможно. Лелята не е тук. Кой ще извърши ритуала? Роли. Роли е лелята на детето. Тя ще извърши ритуала. Хайде, дъще. Чудесна идея, Како. От днес нататък ще се казваш Анджели. Анджели, ти ще бъдеш с нас не само днес, а завинаги. Аз ще върна щастието в семейството. Теб също. Също ще върна. Обещавам. Обещавам ти го.